Хора, това... Майко хора, вижте какво се падна. Супер Magical Chest. Днеска само някакво... Аз си викам... О, мага сега ще ми се падне смотания Silver Chest. И само някакво като погледам си викам... О, мага, ще препадна. О, хора. Направо... Така да се изфукам. Супер Magical Chest. Секунда. Супер легит. Супер хайп ще напиша. Вижте Супер Magical. За да ви показвам битката. The fuck. Ще опусна на бърз кадър. За да може да е по-забавно. Да, между другото, аз вече имам Ice Wizard. Падна ми се от Legendary Chest, който си закупих от шопа. Нали ги знаете за 500 джема всичките, които са? Аз там си го купих. По принцип не беше такъв плана. Майка ми не трябваше да разбира. Но тя разбра. Таком се смея заради Baby Dragana. Хора, за първи път печеля Super Magical Chest. Аз пък Magical Chest съм печелил 3 пъти вече. Хора, бах, чувството е тук го взех и направо си викам. What the fuck, като ми се падна Super Magical Chest. Не съм звънял на никой, нищо не съм правил. Хора, до 12 джема да ви аз ще го дърна. What the fuck? Още ме е трудно да го повярвам. И само няколко като ми се пада и си викам, мамицата му старе, това сигурно е базик. Но се оказа, че не е базик. И е много готино. Не знам, на мен поне беше някакво хипер готино, като го отклъчих. И си викам, фак! Чакайте бързо, файри. Ама гле, много ми е трудно. Нали, не е чак толкова готино, защото може да всеки да му се падне и сега всички ще кажете, о, мага, ти прекаляваш доста. Не прекалявам, просто ме кефи. И всеки може да го изкефи, като му се падне втория поред най-хубав чест в играта след Legendary чест, разбира се. И сме станали така. Супер легит. Не знам. О, супер. I need to one Hawk Radar and Hercule. Брат, може и да... Окей. Не ми я вземай. Как ще си толкова смотан, бе? И дано да ми се падне някоя Legendary карта. Ще ми е втората поред. Само да не... Ако е Graveyard, ще бъде супер яко. Защото Graveyard ми е любимата легенда. Ето. Виждах просто как всички я имат. Това е легитско. И на мен ми е някакво хипер тъпото, когато всички я имат, а аз я нямам. То разбира се, това за момента не е проблем, че нямам Legendary карта, която да ми е втора поред, доколкото знам. Доколкото знам, може и да не знам колко Legendary карти имам. Тъй брат.
Тъй. Е така. И Хога шиба 2-3 пъти. Не. Good game. Ох, май хора. Умирам. Magical Chest. Снимаш ли клипове? Да. В момента снимам. Окей. Спарки! Хора, дано да ми се падне Спарки от Super Magical Chest, защото това е най-яката легендарка. И ще първи в класа, който има 2 легендарки, защото в класа само аз и един друг баси човека. Нали, аз и един друг приятел имаме само по една легендарка. И това ще хипе як, защото и сме на... Той никога не е отварял Super Magical Chest. Стига де. Тук загубих. Аз не мога да се бия. Хора, само да си пусна Спаркито. Буквално само Спаркито ще си пусна и го оставам да ме бие. Не знам защо изобщо тръгнах да се бия, защото това е някакво хипер мега тъпото. Хихихика. И да. Омага, падна ми си Super Magical Chest. Super Magical Chest. Хора, ако беше Legendary, ще да е по-яко, защото нали, едно е Super Magical Chest, друго е Legendary Chest. Но и Super Magical е много. Не, сега ще пусне Валка. Не пусна Валка. Да. Yes. Не. Фак, Спарки. Oh, fuck. Фак, хора, аз този гуд. Той ме разби. Ето заради Спаркито. Нещо няма да направя. То сай си Wizard. Бах ти смотаното. Нищо, ще тръгвам за трикран. Направо. Хора, сори, че не коментирам. Но просто ми е странно какво ще се... Ще ме бие. Няма какво да се случи друго. Сега да ме бие. Но да. Good game. Все пак Спаркито, брат. Спаркито. Please.
Ако се изкача на 8 и го отворя на 8, сигурно ще ми се падне карта на 8. Добре, сега правя драфт челенджи и свършва клипа. Бе, какво прави, бе? Едно еликсир, Миро разструва едно еликсир. Сука, блед. Сега какво да пусна? Пускам това, ще пусна и това. Сега ще пусна и това. И ще направя ето така. И той ще си пусне мушкетърката. И аз ще го победя. Масен бомбертар. Окей. Royal Giant. Да, бе, той екс почна да го цепи и са с едно 3 коли ме стрелят. Ето. Сега ще изчакам 8 еликсир. Няма да изчакам 8 еликсир. Ще го пусна по 2 арчерки. Ето така. Като готините. И сега пускаме един Dark Prince и... Lumberjack. Ужас. Shit down, bitch. Не, Lumberjack има много малко живот, обаче много демидж се цепи. Лично мен като карта не би харесал Lumberjack. Стига де. Брат, пускам ти арчери. 4 еликсир. Арчери. Там да килнат лъбъра, колкото могат, разбира се. Не трябва да ги убия, не трябва. Окей, само фризваме количката. И значи се правя но... то сме бие. Я да спираш, че ще те сготвя. То сме бие. То сме побеждава. Battle ends in 3, 2, 1. Окей, good game. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, можете да коментирате, да оценяте и да дадете лайкче за това вебче. Надявам се, пак казвам да ви е харесал. До следващия път. Чао!